Направили презентацията си на цял екран и започваме. Алея Икта Ес, или жребият е хвърлен, казва Гай Юли Цезар, застанал пред река По и вземайки съдоносното решение да навлезе в Рим, като по този начин той разрушава демокрацията, която е съществувала към този момент и която е изисквала всички римски войски да не доближават Рим. Тоест никога в Рим не са влизали до този момент легионите, но Гай Юли Цезар пресича река По и прави този жребий, като той се оказва съдбоносен и за самия Гай Юли Цезар, който към този момент е виш генерал от римската армия, а по-късно император. Така се оказва и съдбоносно за самата Римска империя. Тук имаме една таблица, която е скала на нетворческите и творческите художествени решения. Това са всички тези решения, които хората правят в своята творческа дейност, в трудовата си дейност и така нататък. Ще кажем, че имаме три групи. Те са скала на нетворческите решения. Това са решения, които ние правим и съответно се оказват недостатъчно добри, неконкурентни, глупави, наивни и така нататък. Имаме една група, за която ще говорим, че това са занаятчийски решения или решения, постигнати на занаятчийско, като занаятчийско творчество. Това са всички тези хора, които са професионалисти и правят различни неща с ръцете си, като дърворезба, като художници и така нататък. И ще въведем скала на творческите решения, които включват три елемента. А сега ще започнем само споменавайки имената им, а вече на следващите слайдове ще направим пояснение кой от тях какво съдържа в себе си. Най-ниското ниво на творчество е така нареченото глуповато творчество или безцветно решение. Малко по-добро е самоумнителното творчество или така наречения мръсен занаят. Трето по своята важност е аматьорското творчество или незначителното творчество. На четвърто ниво говорим за евтин трик или евтино изкуство. На пето ниво говорим за осиновено творчество, откраднато. На шесто ниво говорим за отместено творчество. На седмо ниво вече влизаме в занаятчийските решения, творчески решения или занаятчийското творчество. Говорим за три нива на творческото, професионалното творческо решение. Това са професионално творчество, творческо творение, творческа находка или гениално творчество или божествен шедьовър. Като за всяко една от тези типове решения, намираща се в скалата от 1 до 10, т.е. най-лошо е 1, а най-доброто е 10, ние ще кажем, че към този етап, като личности, трябва да се стремим основно към професионалното творчество, като нещо, което можем да разчитаме или ще се надяваме да постигнем в края на обучението, това е творческото откровение или творческата находка. А гениалното творчество и божествения шедьовър са неща, които ние ще трябва да постигнем сами, да го направим по такъв начин, че да станем център, около който другите хора ще градят своето творчество, ще ни споменават, ще ни цитират и така нататък. Да кажем първо за глуповатото творчество или безцветното решение. Най-общите му симптоми и характеристики са подчертано обезцветяване на интелектуалната дейност, липса на естетическа образованост, ниска семантична стойност, т.е. нарисуване на нещо, но нищо не казва, първосигнална визия, опитал се човека да направи нещо, да покаже нещо, да изманипулира нещо, но в крайна сметка резултата, който се е получил, е отпадък. Лирично само слабоумие, вулгарен или пещерен примитивизъм, безнадежна обреченост, демонстративно елементарно глупаво дебелашко, обезкуражаващо, стъписващо, отблъскващо, пораждащо чувство за безнадежност, събужда спонтанни чувства за съжаление над автора, над потенциалния заявител или потребител. Сега в момента много неща се пускат във Фейсбук, особено с
главният шеф на човека, който е генерала и стават множество шеги за негова сметка. Хиляди младежи се готвят за бригада в Съединените щати, да не се готвят такива. Има някои, които са много остроумни, но повечето са именно на тази граница. На следващо ниво говорим за съмнително творчество или мръсен занаят. Типични белези са естетическо самолюбие, стигащо до пълно естетическо безразсъдство, скриване на творческата безпомощ и хаоса зад благовидност на начала като мистично, паранормално, загадъчно, енигматично, безочливи изблици на тема империалистически хрумвания, творчески ексхибиционизъм, всякакви модернизми. Типични белези на нихилизма, т.е. първото беше на тенденциозността, а това са на нихилизма. Естетически терминатор, завуалиран с претенциите за модерно, авангардно, културистично, естетическо самоуправство, изразяващо се в частично или цялостно игнориране на закони, закономерности, правила, принципи, изисквания, ограничения, препоръки и желания на възложителя или фиксирани в заданието за творческа разработка. Всевъзможни форми на негативизъм и отрицание, безочливост, наглост, цинизъм. Психологически деклинации, подвластност на несъзнателни и рационални механизми и тенденции, маникалност, твърдени желания и други. Имперски стремеж към величие, грандомания, мегаломания. Аматьорско творчество или незначително творчество. Съществено обезценяване на интелектуалните ценности, стойности, системи. Мъглява визия и неосъзнати послания. Неосъзнателност или недостатъчно на визия и послания. Те остават неопределени, неразбираеми. Неадекватна семантика на решението. Те не пораждат спонтанни въпроси от типа какво е това? На какво прилича това? Какви са авторските послания и отношения? Дилетантство, лаизъм на гордия саморасъл, художник, самодеец, изобразяващо се в невежествено боравене с основите на естетиката. Форма, образование, композиционно формално изграждане, графични решения, светови решения, недостиг или липса на творческо-професионални фундаментални знания и умения, посредствено или бездарно интерпретиране на творческата тема, пълно безхаберие относно понятието мяра, мярка, вулгарно боравене с изразни и технически умения и средства при реализация на авторските решения. Тук ще дам един такъв пример. Преди време се срещнах с един младеж, който твърдеше, че е уеб дизайнер. И аз го питах: хубаво, като си уеб дизайнер, какъв дизайн си завършил? Той каза: ами аз не съм завършил дизайн, аз съм завършил КСТ. И казах: добре, като си завършил КСТ, как можеш да твърдиш, че си уеб дизайнер? Кажи, че си програмист. Ама аз не мога да програмирам. Еми добре, тогава как правиш уебсайтовете? И той ми показа някакъв уебсайт. И аз му тогава си позволих да му кажа съвсем грубо: колега, изключително се личи в вашата работа липсата на графична култура. Тоест, вие не знаете как се работи с цвят, не знаете как се работи с шрифтове, как се манипулират шрифтовете, как по-точно не се манипулират шрифтовете, как не се развалят. И всички тези неща той не ги знаеше, нямаше ги в него. Прозираше от всякъде липсата на такова обучение. Затова запомнете, независимо, че ви се струва, че нещата, които ви учим, свързани и с методи на творчество, и с, да кажем, теория на композиция в следващия семестър, колкото и да ви се струват неясни, колкото и да ви се струват странни и странични, повярвайте ми, това са неща, които ще ви трябват. Дори и много от нещата да не ги разберете на този етап, на по-късен етап ще се сетите и ще извлечете някаква полза, защото ще се говори в теория на композиция за използване на, освен възможността да съчетаете два или повече елементи, но ще се говори и за подреждането им, тяхната сила, съответно как се влияят един върху друг обектите. Така че липсата на такова обучение в последствие много бързо ще си проличи, ако не сте го получили както трябва. Ефтин трик или ефтино творчество.
Имайте в предвид, че до трета точка може да попаднете дори и на хора, които се занимават с изобразително изкуство и рисуват. Аз познавам такива хора, които нито са завършили образование, нито имат естетична култура, имат някакъв талант, който им дава възможност да визуализират. Познавам хора, които направо се рисуват и се мислят за художници, но в крайна сметка те отговарят на първите две категории, но някои от тях са стигнали до някакво занаятчийско положение или занаятчийско творчество, но вярвайте ми, от тук нататък, от четвърта до шеста точка, ще говорим и за много хора, които се занимават и с изкуство, и с дизайн. Тоест, това са хора без талант, без образование в областта на изкуството или на дизайна, но те са научили някакъв ефтин трик и го прилагат като ефтино творчество. Като тук ще направим следната класификация. Сляпо или безогледно поведение на подражател и епегон, като прилага и безропотно следва опита на утвърдили се майстори. Създаване на добри и верни професионални решения с един незначителен недостатък, че са били банални, известни и вече са виждани. Дежавю. Пълна безпомощност. Извинявам се, пълна безпомощност навсякъде другаде, където е желателна демонстрация на качествени творчески познания, умения и страшност. Разгул от измислици, визуален братвещ, изпадане в двете крайности. Прекомерно лаконично, респективно непонятно. Прекалено сложно или претрупано, помпозно. Автоматизъм, изразяващ се в украшателство, орнаментализъм. И третата стъпка, или третия елемент, това е творческа безпомощност и безусходица. Движение в чужди творчески коловози и доброволно творческо самоограничаване. Липса на воля за личностен творчески прогрес при осмислене на творческото послание. Осиновено творчество. Откраднато творчество, буквално. Необоздани и безгранични компилации чрез изграждане на хибридни решения от готови известни елементи. Нескрит плагиат на лансирани, публикувани, достъпни идеи и решения на други творци и автори. Откровенна кражба, осиновяване на чужда интелектуална собственост. Вземате нещо, малко го приправите и казвате, ей, това е моето. Това съм направил аз. Отместено творчество. Това е творчество, при което се изпълни, всички неща са изпълнени, вярно, стриктно следване на законите, правилата и принципите на естетиката и композицията. Крайните решения се оказват обаче безлични, незначителни, незабележими, т.е. те са отместени от реалните ценности. Решението, творбата се оказва невпечатляващо или дори отблъскващо. Да кажем няколко думи за занаятчийското творчество. Крайният продукт на занаятчийското творчество обикновено е грамотно изпълнен, но най-често той е двояко свидетелство относно наличие на професионални умения и или изпълнителски талант, неизясненост или липса на покоряващо или впечатляващо творческо майсторство. Крайният продукт на занаятчийското творчество, дори и напълно завършен, носи белезите на някаква незавършеност. Анализът му обикновено води до констатации за недостатъчност и липса по отношение на авторско вдъхновение, одухотвореност, блясък, артистичност на решенията, размисъл, преживяване, вълнение при възприемане на аудиторията. Занаятчийството е далеч от изследователското начало, което лишава продукти му от откровеността, находките и визуалните характеристики, характерни за продукти на задълбочената творческа изследователска работа. Като мото на книгата ми за занаятчийството написах: Ван Гог си отряза ухото. Преди да отрежете вашето, прочетете тази книга. Салвадор Дали. Занаятчийството е нещо, при което хората възпроизвеждат едни и същи неща многократно. Те не са абсолютно еднакви, но занаятчия може да бъде дърворезбар, може да бъде скулптор, може да бъде художник, но може да бъде и някакъв друг, някаква друга професия, примерно хората, които правят орнаменти за огради и така нататък. Обикновено това са повечето хора от тази група, които правят занаяти, фактически представят продукти, но обикновено няма да откриете търсене при тях, няма да откриете нови идеи, откриват нещо, което е свързано с пазара, правят го добре и започват да го продават, но и при тях има понякога липси, които се виждат в момента, в което ако вие сте си поръчали нещо да ви направят,
откривате в тяхната работа. Но занаятчиите са много по-високи като ниво над нетворческите решения, занаятчийските решения. А имайте предвид, че занаятчия и занаятчийско решение не са идентични, а обикновено това са неща, които един човек може да прави и професионално творчество, но в определени ситуации да реши да се занимава с занаятчийство. Примерно, знаете, че има такива техники за многократно повторение. Примерно, нарисувате едно изображение и го повтаряте много пъти чрез копиране. Примерно, ако отидете в Рим или в някакъв друг град, ще откриете около историческите паметници, хора, които ги рисуват, и ако останете до тях, ще откриете, че те имат на един свой лист, имат папка с листи, върху които са си направили контурите на, да кажем, на Колизеума или на Свети Петър базиликата, и фактически само оцветяват добре. Но ще откриете и други хора, които рисуват в тези зони и рисуват доста добре. Някои от тях работят с спрейове, други работят с боички. Но да преминем към скалата на творческите решения. На осмо ниво говорим за професионално творчество. Ако като личности казвам, ние трябва да се стремим към и задължително към това ниво и всичките ни работи трябва да бъдат на професионално творческо ниво. Ако обаче ние успеем да преминем към другите две нива, ще ни направят известни, ще ни направят, може би, богати, но пак казвам, това е ако има и други събития, които са около нас, ако имаме умението да представяме добре идеите си, ако имаме добре може да презентираме всичко, което правим. Затова да кажем няколко думи за професионалното творчество. Перфектен творчески замисъл и перфектно професионално изпълнение. Удовлетворява безукорно основните критерии и стандарти за творческо художествено изпълнение. Висока конкурентоспособност с гарантирана автентичност, самобитност и оригиналност на пазара. На девето ниво на творческите художествени решения ще говорим за творческо откровение или творческа находка. Нещо нетрадиционно и оригинално, осигуряващо на автора приоритет и регистрирана интелектуална собственост. Нещо по-различно от всичко известно и предизвикващо. Нещо, което поразява въображението и носи магията на вълшебството, магнетичното, силно интригуващо, поразяващо въображението със своята мистичност, екстраординарност или парадоксална загадъчност. Творческото откровение или творческата находка може да бъде някаква техника, която вие създадете. Може да си направите и стил, и техника, с които да рисувате и да бъдете различни и по този начин да покажете таланта си на едно по-друго ниво, като ще имате своята собствена и запазена територия в областта на интелектуалната ви собственост. И накрая говорим за гениално творчество или божествен шедьовър. Няма никакви пояснения. Може би дори не познаваме хора около нас, които притежават тези неща, но пожелавам всеки един от вас да достигне до това ниво на творческите решения. Така, извинявам се, разбутана е презентацията, в оригиналната се виждат, но обучение базирано върху елементите на Кен Робинсън и те имат две черти. Първата черта, това е способности. Как като единствена същност за нещо, интуитивно усещане или мигновено привличане от нещо, как работим, как го използваме. И другата черта е страст. Изпитване на удовлетворение и страст от извършените творчески дейности. И две условия на елемента. Първото е нагласа, нашата лична представа за самите себе си и всичко, което ни заобикаля, и възможност. Благоприятните обстоятелства и ситуации, шансове, които позволяват да узнаем какви са нашите способности и колко далеч могат да ни отведат те. В оригиналната презентация това не е размърдано, явно от начина, по който софтуера конвертира презентацията, но когато я отворите и си я свалите от линка, който съм ви препоръчал, ще може да видите по-добре изображението. Отново припомняме модела на ефективното творческо мислене, или така наречения егоцентриран хексагонален модел,
на ефективния и творчески мисловен процес, като основно ще наблегнем на онези елементи, които ни помагат, за да работим качествено. Първо, задачи и проблеми. Трябва да имаме такива задачи и трябва да решаваме такива проблеми. Решаването на тези задачи и проблеми може да стане с помощта на методи и технологии. Ето ги задачите ни. Методите и технологиите са неща, които ни позволяват да използваме нещо, което другите хора са постигнали или ние сме натрупали своя опит, като методики, като технологии, с които се работи. Тогава прилагаме някакви стратегии и тактики, т.е. как се решава задачата. Преминаваме през един алгоритъм на самопрограмиране на личността. Това е нашето самопрограмиране. Всеки един от нас, в зависимост от това какъв опит е натрупал до този момент, каква задача му е поставена и как тази задача е решавана на предходни пъти или подобни задачи са решавани, всичко преминава през алгоритъма за самопрограмиране на личността. Ние събираме информация, обработваме и можем да използваме на по-късен етап при решаването на други задачи. Използване на основните качества на личността. Това е свързано и с нашата личност, и хората, които работят за нас, или за хората, за които работим, или хората, с които работим. Това са основните качества на личността. Не може да допуснем, че всички хора са еднакви и всички хора решават задачите по един и същи начин. И в края на тази верига говорим за основни мисловни операции. Днес ще навлезем в тези мисловни операции, ще кажем какви са те. И това, което сте започнали да разглеждате по методи за творчество, упражнения, свързани с така наречените евристични операции, не в тази лекция, а може би след или следващата, или по-следващата, ще стигнем до евристичните операции, аз ще стигна до евристичните операции и ще коментирам отново как се решават тези задачи. Така че основните мисловни операции са всички тези неща, които се намират в нашия ум, в лявото ни и в дясното полукълбо и начина, по който можем да ги използваме. И в средата на всичко това се намира нашата личност с нейния егоцентризъм, с нейните положителни качества, които можем да извлечем и опита ни да решаваме задачи, да решаваме задачи, които сме срещали и задачи, които не сме срещали. Да припомним основните мисловни умения. Това са вербални умения, перцептивни, които са възприятени, т.е. как възприемаме света, механични, верижни, т.е. как, дали можем едно нещо да го повторим множествено пъти, няколко пъти, пространствени, умението да работим с пространство, с пространствени елементи, числени, уменията да работим с числа и аналитични умения да изчисляваме. На следващо ниво ще започнем да говорим за основните мисловни операции. И те биват оформени като библиотеки от известни и препоръчени такива операции. Те биват три типа основните мисловни операции. Основни логически операции, като основен елемент за развитие на тези логически операции е моделът на нервно-лингвистичното програмиране. Основни интуитивни операции, прилага се модела на Милтън Ериксън. Основни евристични операции, това е едновременно прилагане на нерволивистичното програмиране и метода на или модела на Ериксън. В съответствие с научното познание относно формалната логика, егоцентриран хексагонален модел оперира с известни основни логически операции. Примерно, разкриване на сходство и различие. 2. Обобщаване. 3. Класифициране. Систематизиране и типизиране. 4. Абстрахиране. 5. Конкретизиране. 6. Анализ и синтез. Преди да навлезем в следващите операции, нека да го кажа за всички мисловни операции. Те могат да бъдат описани в някакви книги, могат да бъдат описани в някакви систематизации. Материалите, които ви предоставих в началото на семестъра, когато получихте диска с курсовата работа, която предавах на някои от вас, някои от вашите колеги, ако случайно ги нямате тези документи, там където е семестриалната ви работа, имаше подпапка материали, в тези подпапки имаше систематизации на всички тези и
логически операции, и интуитивни, и евристични. Така, основните интуитивни операции са 35 на брой. Те изпълняват две функции. Да стимулират интуицията, въображението и фантазията, и да провокират проникване в пластовете на неосъзнато. Тази интервенция предизвиква и поражда спонтанно генериране на разнородни асоциативни метафори, догадки, идеи. Интуитивните операции са свързани с работата на дясното полукълбо, основните логически операции са свързани с работата на лявото полукълбо, а основните евристични операции са синтезирани в една класификация, направена от професор Лоев. Има и други, но мога да твърдя, че разработката на професор Лоев е една от най-конкретните, с най-добре определени групи, съответно самото описание на операциите. Те биват 128 укрупнени, най-често използвани, и съответно се намират 4 подгрупи като класове. На следващия слайд е показана една таблица, която показва групите мисловни операции. Това са логическите операции, интуитивните операции и евристичните операции. Съответно, логическите и интуитивните нямат подгрупи, и казахме, че броя на логическите операции са 7. Съответно, те са обозначени LO, т.е. логическа операция 1, логическа операция 2, 3 до 7. Говорим за интуитивни операции, които също са описани и ги има в литературата. Те се описват като IO-01 до 35, а при основните евристични операции имаме 4 групи, като тези 4 групи съответно имат усилване, увеличаване, нарастване на параметри, характеристики, количества и качествени показатели. Втората група са намаляване, ослабване, редуциране, параметри, характеристики, количества и качествени показатели. Третата е промяна в структурата, организацията и състоянието. И четвъртата група е придаване на особени качества. Като съответно от първата група увеличаване с 16 евристични операции, от втората група намаляване също с 16 операции, промяна в структурата на организацията и състоянието 45 и придаване на особени качества 51. Като имената им започват с ЕО, което означава евристична операция, тире У01 или е свързан с увеличаване 01 до У016. Евристичните операции от групата за намаляване са евристична операция тире намаляване 01, описане до 16. Промяна в структура и организацията е ЕО тире С, С на кирилица, от 01 до 45. И съответно операциите, които са свързани с промяна на качеството, са EO-K от 01 до K51. И всички мисловни операции по класификацията, направена система Норл от професор Лоев, са 170 на брой. Може да откриете и други източници. Част от операциите може да се препокриват, част от операциите може да се различават, но каквато и систематизация да използвате, всички тези мисловни операции могат да ни помогнат да работим по-качествено. Фактически, това са част от инструментите, които ни правят по-добри. И сега, аз ще ви покажа едно пояснение. Интуитивна операция, игра с думи. Тя е описана и тук в тези слайдове. Ще видите първо нейното описание, какви са целите, как се играе, как се прави. И на по-късен етап ще ви дам пример. Да припомня в заданието ви за курсова работа, мисля си, че е шеста задача, не съм много сигурен, но там са нивата на диалог, до които ще стигнем през следващите седмици. И тези нива на диалог, в трето ниво на диалог се казва трябва да предложите или какво си, свързано с трето ниво на диалог, и ще направите игра с думи. Играта на думи обикновено е текст, който се написва на един лист А4. Може да се използва някаква картинка и заглавие, като заглавието и картинката с идеята да насочат мисленето на аудиторията, която ще прочете тази игра с думи, като по този начин чрез заглавието и чрез картинката можем да насочим мисленето, тъй като на трето ниво на
диалог, ние обикновено влагаме някаква емоция и се стремим да предизвикаме мисловност, т.е. хората да се замислят. Така че нещата, които ще ви поднеса в следващите слайдове, са свързани с именно това нещо, именно игра на думи. Играта на думи е универсално приложима интуитивна процедура, развивана с помощта на произволно генериране поток от думи, дълбока авторска рефлексия, размисъл и спонтанна реакция, свободен до хаотичен разказ, наситен с действие, промяна, преходи, порой от образи на думите и мисълта. Основна цел на играта с думи – откриване в хаоса и многообразието на ценни асоциации и метафори и спонтанно пораждане на идеи, хрумване и находки, които не могат да бъдат инициирани по друг начин или предизвикани по друг начин, или никой не би се досетил за тях, респективно за възможностите и перспективите, разкривани от тях. Играта с думи е стил, който ни трябва да освоим и да използваме. Фактически играта с думи е нещо, което може след като опитаме как се прави, разберем как се прави, може да го използваме и в ежедневния си живот, когато общуваме с близките си, може да го използваме, когато общуваме с непознати, може да го използваме, когато правим презентации, може да го използваме, когато търсим работа. Тоест, играта с думи е нещо, което е на много високо в човешкото общуване и след малко примера, който ще дам, ще поясни тази ми теза. Принципи и правила на играта с думи. Играта с думи не е художествен разказ или емоционално лирично писмено писмо с откровения и преживявания. Това не е есе, не е текст, който следва някаква схема, а играта на думи е разказ на действащо лице, свидетел, очевидец, съпреживяващ, чул, прочел, разказ на автор или енигматична личност. Тоест, вие може да разказвате от свое лице, може да разказвате от името на друг човек, може да разказвате от името на някаква личност, на която приписвате вашите думи. Никакви монотонни размишления върху една единствена тема, а подхващане, развиване, приливане, прелюдии към нови, връщане към стари теми. Без план, без строга логическа хронология, последователност, турбулентност и динамика. Случайно хрумнали и хаотично редуващи се картини, обекти, пейзажи, лица, състояние, преходи, измислици, небивалици, фантастични теми. Спонтанно съчинителство с действие, движение и наблюдение, с кратки рефлексии, съждения, без изпадане в субективизъм, емоционално или философско словоизливание, морализиране, без да се изключва обаче кратки лични бележки, оценки, впечатления. Възможно по-малко самопреживяване. Ама аз много те обичам, много обичах, никакви такива. От реалното до въображаемото. Диво приключение, екшън, трилър, съспенс, хорър, ужаси. Описание с повече глаголи и съществителни, с минимум епитети и прилагателни думи. Описание на действие, събитие, а не художествено украшателство. Боравене с много факти, данни, информация от всякакво естество, от всякакви сфери и области, генериране на всякакви идеи, измислени светове, картини и обекти. Интензивен пренос-трансфер на данни, факти, информация от една или от някаква област, друга област, пренос на резултати, картини, виждания, светове, без значение на авторство и притежание. Смътни спомени, догадки, чуто, недочуто, разбрано, неразбрано, гмуркане в дълбочини на забравено, легенди, послания, страхове, страхотни истории. Преминаване през всякакви ограничения, забрани и бариери, исторически, познавателно, психологически, културни, мисловни, терминологични. Отдалечаване до пълно отчуждаване от първоначалния замисъл или решаване в проблем, обект, безбрежно плуване, скачане в море от представи. Развиване като на реални, така на фантастични теми и сюжети, гарнирани с истини, полуистини, измислици, важно да има непрекъснато действие, промяна, редуване на разнородни картини и събития, разгръщане и изваждане повърхността на различни подтискащи екзистенциални потребности, използване на аналогии, пряка, лична, с идентифициране с други обекти. Вие като автор се идентифицирате или разказвач се идентифицира с други обекти, същества, процеси и явления. Фантастична, символична, използване бином на фантазията, неограничена комбинаторика, непрекъснат стремеж за измислене, дефиниране на метафори, без огледа на характер и силата им. Развиване на верига от асоциации, картини и метафори, спонтанно подражаване на допълнителното мислене с трите му характеристики, егоцентризъм, аз съм в центъра на света, трансдукция, това е преписване на
качества, които предметите не притежават или обектите не притежават, синкретизъм, неща, които са от наша гледна точка невъзможни, ние ги правим възможни в това, което сме описали в играта с думи. Неограничено прилагане на мисловни операции, логически, интуитивни, евристични. И използване и пълно пренебрежение на мисловни връзки между отделни факти, събития и картини. Мисловно салто мортале, мисловни скокове, преходи, връзки, нагоре, надолу, връщане в началото, започване от началото, започване от края, стигане до началото, минаване през разкази, през средата и така нататък. Стремеж към общи цели, изпадане в конкретика и в детайли, описание на извършвани дейности, въвеждане на всякакви връзки и взаимодействия. Подходяща емоционална окраса, неограничено прилагане на системния подход, т.е. проучване, критерии за оценка, абстрахиране, декомпозиция, композиране, синтез, рационално следване, ос на избора. Важно! И като синтез на всичко казано, от играещите с думи се изисква непрекъснато да мисли и съобразява за какво му е всичко това и как ще го оползотвори при решаването на своята задача. Т.е. имате играта на думи, но тя не трябва да бъде безмислена. И на вашето внимание ще дам един пример от колега, който е извършил специалността, може би преди около 10-ти години, е бил на вашето място и това е неговата игра с думи. Тя се казва 15 часа от живота на един хахо. 5 часа. Жар птица рисува спирали на изток. Бързам да бръкна в забравата. Късото небе ме приканва да протегна ръка и черпак да загреба от нищото нещо. 6 часа. Синевата е прегазена от черна тиня. Луди гарвани разират с крилете си куприната. Всеки миг ще увиснат като съдрани парцали облаците. Ще потегна ръка и ще ги задържа с длан. Не ми е достатъчно една длан. Не съм изморен. Извинявам се, 7 часа не ми е достатъчно една длан. 8 часа. Не съм изморен. Готов съм на всичко и на вълчите сенки и на скок към небето. 9 часа. Заиграва се лудо хоро над главата ми. Кой е там? Съдбата или моята съвест нечовешка? Изтръпнал чакам. Дари ми, Господи, мен хахото с търпение. 10 часа. Мои надежди разплакани. Бучи. 11 часа. Бучи. Става страшно. Проплаква небето и заронва сълзи и издайници. 12 часа. Някой ми е вързал ръцете за облаците. 13 часа. Куртувам си с дъждовните капки и ги питам. Докосвам ги с езика си. Имат вкус на зряла смокиня. След това бягат лодечки. Сякаш се страхуват да не ми поднесат на готова надеждата. 14 часа. А аз целунах русите кадрички и бях щастлив. Кога ли бе? Смирено се бе сгушило невинно създание с кута ми и ме преспиваше. 15 часа. Изминах дълъг път с късни влакове. Дъжда, небето. 16 часа. Ще падне. Не. Държа го. 17 часа. Чувствам далечно обучение. Пак са те, страшните птици, поели по пътя на стихията. Разнищиха ме, раздърпаха ме, раздран съм. 18 часа. Отпускам дланите си надолу. Изморих се да чакам да ме запрати вятъра на някъде. 19 часа. Дъждът като луд заваля. Изми косите ми. Усмихна ми се. Звънна в ушите ми, погали ми и ме прошепна. Върви. 20 часа. Протягам дланите си нагоре. С пълни шепи ще събира небето. Ще го раздам на хората и ще им кажа и те да вървят. Следващата лекция ще говорим за нива на човешки ум, по-хоризонтална и по-вертикала, система за използване на двете полукала, латерално мислене, интелектуален тунел и основни евристични операции, ще ви дам примери. Фактически евристичните операции са всички тези неща, които вие сте коментирали с колегата Кючуков в упражнението, което сте имали, надявам се, предходната седмица. Сега ще приключа презентацията си. Ще направя запис на. Ще прекратя за момент записа.